Столичани споделя, че поскъпването вече се забелязва и се отразява на бюджета им. Еми, то като поскъпне електроенергията, пак ще дигнат и цените. Значи един път си ги вдигнаха, сега после втори път ще ги вдигнат. И какво правим? А седиме на ниските заплати. Дъщерята ме не подпомага. Аз не се оправям. Ако трябва да решите ми на моята пенсия, цял живот съм работила. Това е просто нещо невъзможно повече да се живее. Аз не мога да разбера, има ли някой нормален човек в правителството, който може да живее с 300 лева. Забелязва се всичко, но каква файда? И много хубаво, сравнение с заплатите, да, е супер на този етап. Българи си чезнат, отскоро така си личи. Цената си дигат, доходите си намалят. А други са на мнение, че повишаването на цените не повлиява на финансовото им състояние. Зависи, на мен ми стигат пари. Но поскъпване, но не ме плаши това поскъпване. Да. Според статистическите данни се очаква 3% годишна инфлация за тази година, а най-голям ръст на цените има при хранителните стоки. Влияние оказва и поскъпването на електроенергията и горивата. Хората с ниски доходи веднага усещат, и то тежко усещат промяната в цените, и те са първите, които ще изпитат нужда от допълнително финансиране. Всяка инфлация, голяма или малка, тя действа негативно. Обезценява парите, обезценява спестяванията. Според експертите, по-малките вложители изчерпват спестяванията си в банките, а по-големите инвестират в недвижими имоти.